училищата положението наистина е катастрофално, както чуваме от всички репортажи по телевизиите, а както разбираме и от доста, което беше от Англия преди малко тук, проблемите са неконтролируеми. Това се вижда и в днешно време, без да е приет този закон. Всъщност в този преход, така наречен, а всъщност това е едно абсолютно разрушаване на българската държава във всяко едно звено. Децата реално правят каквото си искат сега. Качват се на главите на родителите си и никакъв контрол на тях не се извършва, за което самите родители са виновни най-вече. Държавата обаче прави всичко възможно това да става доста легално. И по този начин децата, като хора, които още не са изградени психически, морално, нямат реално чувство за отговорност. И затова те правят каквото си искат, тъй като смятат, че това е нормално и правилно. Единствените хора, които могат да променят техните възгледи, това са техните родители. Ето го и закона за защита на децата. В тази си форма, която е в момента, ако бъде прилаган, също семействата, където децата не са дарявани с нужната обич и внимание, могат да бъдат реално консултирани и да вземат самите семейства мерки по този въпрос. С тези промени обаче се дава възможност реално децата да имат права, които те не осъзнават. Те ги осъзнават само в думата искам. И оттам нататък детето друго не го интересува. Получи ли го, няма проблем. Държавата ще има възможност да консултира децата за техните права, които ще бъдат разбирани само в думата искам. Това ли искаме ние? Децата да се сърдят, когато нещо не му дадеш. Защото той не знае това хубаво ли е лошо. Щом не го даваш, значи е лошо. И това държавата ще го обясни много добре, за да може да се свърши работа, която е поела, но не за грижа за български семейства, а за грижа на чуждите интереси. Затова моля всички български семейства да се обединим и да застанем твърдо, за да може българската държава да остане такава, каквато е била, защото на нас не е завещали нашите деди и ние трябва да я оставим такава и да подобрим нещата в нея. Пак във всяка една сфера. Затова нека се обединяваме във всички проблеми, които съпътстват нашия живот, защото те не са малко. Атакуват ни от всички страни. Ще спомена за шистовия газ. Ще спомена, че има приет закон за съхранение на въглероден двуокис под земята. Участваме във война с други държави в момента. Имаме контингенти. Готви са нова война, която евентуално България ще бъде въвлечена. Нека да се обединим и да заставаме твърдо за всички тези проблеми и да не се делим, този проблем мен не ме интересува, оня не ме засяга и така. На това разчитам. Ние да не сме обединени. Както и за горите и закона, за водите, не знам дали някой от вас знае, че вредните емисии във водата са завишени до такива норми, че реално тя може да бъде много вредна, ако бъде употребена. И това пак е за чужди интереси. До кога ще спим и ще казваме, че това нас не ни засяга? Защото реално погледнато и в момента вие не знаете каква вода пиете. Мислите, че що е в тръбопровода е нормално. А бутилираната също. Затова много ви моля, вземете сериозно нещата, живеем във времена, където атаките са от всички страни. Бог е с нас, нека да действаме за спасението на българската държава и да дадем пример на целия свят, че и българите, както са се обединили, когато реално пак сме били разединени умишлено, така ще се обединим отново около казата българско семейство, основна единица на българската държава. Благодаря ви.